Уважаеми зрители, предстои да разберем кои ще бъдат играчите на ЦСКА София, които ще започнат този сезон в А група. Казвам започнат, защото спортният директор Стойчо Стоилов при завръщането на тима от Австрия оповести, че се очаква най-вероятно още един човек, който да се присъедини към отбора с номер 1 през следващия шампионат. Ще бъде Анатолий Господинов, носител на Купата на България за миналия шампионат. Той беше титуляр в надпреварата. Иначе скромен опит в А група с само 7 мача. След него едва 18-годишният Стойчо Атанасов, продукт на Академията на Черноморец Бургас. Изключително впечатление по време на подготовката на тима в Австрия остави той. Антон Недялков, бившият младежки национал. Той е пристигал от Литекс, също така вече попада в плановете на Ивайло Петев при мъжете. 23 годишен. Четвъртият му сезон в А група бе изминалият. С номер 4 юношата на ЦСКА Божидар Чорбаджийски, също един от героите при спечелената Купа на България. С пети номер колумбиецът Рафаел Енрике Перес, 26 годишен, той с над 30 мача в А група. Красимир Станоев, още един от тези, които пристигнаха от Ловеч, 6 номер за него, 16-та мача в А група. Скромен е неговият опит в елита, но пък е достатъчно перспективен. Той е Диого Виана, е следващият, който зрителите ще аплодират, а след него Борис Галчев, капитанът на ЦСКА. Два пълни сезона за него, след като се завърна на Българска армия от Ботев, плюс още половин. Дигна Купата на страната, той е над главата си след победата също Монтана в края на миналия сезон. Следващия, който ще излезе, е Преслав Йорданов на 21 юли. Преди 2 дни той навърши 27 години. Топ реализаторът на ЦСКА за целия минал сезон и в В група и в турнира за Купата на България. Още един от чужденците, португалецът Арсенио Нунеш. Той вкара един от головете срещу Интер на 26 години. Той е Георги Китанов, който пък пристигна от Черно море. Още един носител на Купата на България, само че с състава на Черно море за по-предишния сезон. С 13 номер Йордан Йорданов, той си спечели реномето на любимец на феновете, след като пристигна от Миньор Перник миналото лято на 24 години. Той е Самира Яса, друг от героите в похода в турнира за Купата на България, излиза. 14 номер за него с 15-ти националният състезател на България Кристиян Малинов. Той е капитан на младежкия национален тим на България на 22 години. Продукт на Академията на Литекс Ловеч, иначе родом от Петрич Петър Витанов. Юноша на ЦСКА, едно момче, което пък да завърши своето образование в Англия и след това направи професионалния си дебют в А група с екипа на ЦСКА. Да, вече А група се нарича по друг начин, първа професионална лига. Още един португалец с номер 17, Давид Симао, друго от новите попълнения. С номер 18 Александър Георгиев, едно изключително момче, роден през 1997 година, беше капитан на националния тим до 19 години, който последно участва в квалификации, иначе вече с статути на младежки национал. Още един на младежки национал, Кирил Десподов, който през миналата година вкара две попадения на четвъртфинала за Литекс срещу Левски в турнира за Купата на страната. Човекът, който пък донесе трофея на армейците в турнира за Купата на България, Станислав Маламов, току-що излезе 20 номер за него с 21-ви Иван Минчев. Той пък с Монтана стигна до финала в турнира за Купата на България. Това се оказа последният матч за монтанчани, след като той не можа да помогне в баража за оцеляване срещу Поморие. След него с 22-ри номер Никола Колев, още един от младежките национали, също направил силно впечатление с Литекс. Александър Дюнгеров, бившият капитан на Пирин, на два пъти по време на лагеря в Австрия се контузи. Иначе вторият му период в ЦСКА е този. При първия така и не записа минути в официален двубой. След него Лазар Марин. Той пристигна от Ботев, въпреки слуховете, че може да премине в Италия в тим от серия Б. На 22 години е Лазар Марин. Густаво Кулма, колумбиец номер 5 в историята на ЦСКА, който ще носи екипа на армейците. След него с 27 номер е Георги Минчев, за Густаво Кулма номер 26. Георги Минчев също младежки национал, преминал през тимовете на България до 17, до 19 години, участник на Европейското първенство до 19 години в Унгария, също както и Пламен Гълъбов, първенство, което се игра преди 2 години. Александър Конов, също с солиден опит в юношеските младежки национални отбори, той на 22 години. Пази за Литекс в полуфиналите в турнира за Купата на България миналата година. И още няколко момчета, които излизат. Това са Румен Руменов, Милчо Ангелов, Риян Дасков, Васил Попов и Павел Говоров. Всеки от тях също с опит в различните национални отбори на България. Те ще носят номерата 31, 32, 33, 34 и 35. Павел Говоров
изключително перспективен футболист. Роден е през 1998 година. Ред е, разбира се, и на хората, които виждат ЦСКА напред спортно-техническия щаб, но всичко започва с домакина на отбора. Сред феновете известен като Бай Добри. Заслужени аплодисменти за него. А пък той дори е готов за малко акробатика пред феновете на стадион Българска армия. Почти пълен е сектора за това представяне. Кондиционният треньор Душко Томаш, той бе в щаба на Христо Янев в края на миналия сезон на приспечелването на Купата на България. Сега ще има повече функции в дублиращия състав, както и Ивайло Станев, който излиза след него. Много успехи за Ивайло Станев с юношеските състави на Литекс. Ивайло Иванов ще е треньор на вратарите на дублиращия тим, а Стамен Белчев ще е номер 1 в щаба, който ще ръководи втория отбор на ЦСКА София. А сега е ред и на представителния щаб на отбора. Всичко започва с Кирил Динчев. Той ще помага на новия кондиционен специалист. Кирил Динчев иначе бе част от ЦСКА през спечелването на Купата на България през миналия сезон. Изненадващо или не, той реши да сложи край на спортната си кариера, за да се присъедини към щаба на Христо Янев. Ето го кондиционният треньор Томас Нойберг. Германец със сигурност ще помогне с немската методика. Треньорът на вратарите Ивайло Петров. Видяхме го да се снима с Роберто Манчини след победата срещу Интер в приятелския матч. Достатъчно дълго време носи екипа на ЦСКА в кариерата си като футболист. Владимир Манчев, още един от любимците на сектор Г на ЦСКА. Неизменно част от щаба на Христо Янев, откакто Янев започна пътя си като треньор в този клуб. Иначе, разбира се, кариерата му започна в Миньор Перника като старши треньор. И ето го и самият Христо Янев. Той е брал аплодисментите и 10 минути преди излизането на отбора за официалното представяне, тъй като трябваше да направи пътя от съблекалнията на гостя, в която се призвава ЦСКА, до тази на домакините, т.е. от тунела, от който излиза ЦСКА. Много аплодисменти за него. Все още няма навършени 40 години, а вече е носител на Купата на България. Това беше представянето на ЦСКА пред феновете, които са в сектора. Предстои, разбира се, ЦСКА да се подготви за този матч. Ще има и официална снимка, с която да бъде увековечен този момент. Целта пред ЦСКА иначе бе афиширана. Титул и купа дубло е това, което ще гонят играчите на Христо Янев. За самия треньор пък предстои и дебют в най-високото ниво на българския футбол в първа професионална лига. По време на вчерашната си пресконференция той каза, че от много време очаква този момент и ще видим, разбира се, дали е готов за тези предизвикателства. Не остава много време и до началото на новия шампионат в нашия елит. За ЦСКА той ще бъде срещу Славия. Естествено, всеки един двубой от първа професионална лига ще бъде в нашия ефир. Така че не пропускате тези матчове. Двубоят, който предстои иначе е срещу Удинезе. Матчът, който ще се играе. Ще проследим внимателно и тази среща между ЦСКА и Удинезе. Ще видим дали отново армейците ще могат да победят съперник от тепенините, така както го направиха срещу Интер.